trip. Just sit back and light a slip with this and don't slip on a funky dope track. Jump back. Игра World of Warcraft. О, тук съм вече. Oh, тъпо сърце за лите импровизирани кучета. Яш граната, бе. Готов. Педал. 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 Ой, зад нас ли има лътва? Много бързо търчат те, бе, смешниците. Е, така, право и... С шотгън. Шотгън. Абе, с това, бе, с лузицата е по-яко. Стреси с лузица. Оу! Хапчета и... Не се помня кеф, защото не е по-негърско. Ти обиждаш негрите в момента. Ги обиждам. Обиждаш ги. Аз съм фен на негрите. О, така е съм. Ала паш съм. Аз даже имам приятел негър. Аде бе пиче, ела ти взема. Аз имам приятел негър. Еми да, имам някои приятели са негри, така че. Е, не, нямаш. Имам. Нямаш. Имам. Нямаш. Имам. Нямаш шивано доказателство. Имам доказателство. Нямаш. Снимай се с него. Имам клип, дето съм се снимал с прото. Така че дих. Той не е негър. Той е негър. Не е негър. Негър е, ей! Не! Какво ще е негър, е? Не е негър. Ще направим ДНК анализ, обаче ако не... Тие ще как умрях заради те. Добре. ДНК анализ, омага. ДНК анализ направи. Да, даже мога разпозная точно къде е... В коя част на планета си роден чрез ДНК анализ вече, ако това ако не лъзнеш. Тука лъжиш повече от... Не лъжи, Аренабас. Тука лъжиш повече от Панко, брат. Аренабас, някой... Е така, при някой китайец, ако го тестват, мога разбира дали от Китай, дали от Япония, дали да. От... Да! О, шет! Ако някой... Аааа, ти си велик, бе! Точно, бе, те при мода... Някой китайец е добре, е, те мода не знае, че китайец, той мода не знае, че е роден в Китай, разбираш, той просто... Добре, просто е азиатец, обаче не знам от коя държава е. Азиатец, е, и те мога да разберат точно от коя държава е чрез такъв анализ. Лъжиш. На бас. Е, питай някой да се занимава. Взе през вратата, бе. Някой ни стреля, бе. Ай, тук нямаш ли снайпер, бе? Да, в тулма. Само, че не мога да се отвори. Още. Може ли? Не може. Трябва да се изчака, fuck you, куче. Fuck you, куче. Да, бе, бат импровизирай. А, реко, тук свали целия храм, бе, дама, май. Тум. О, мага, откъде ме стреля, бе? Те не те стрелят, те просто те ядат. Кой, бе? Кой е наглия, бе? О, мага, бе, fire to respond. Е, някой ме стреля. Снайпер, някой има его. Аста ла виста, бейби. Откъде има снайпер, къде има снайпер? Горе има снайпери, бе. По тумовете, още един ме цели. Де са такива пичове с базуките? Къде сте, бе, мангали? Максе. Тим за... Бле, сам моли да влезем вече. Не може. Майките на всички. Вземи то. Къде има снайпер, аз не го виждам. По сградите, бе, мага, е, не виж. Те са, обаче не са снайпера с базуките. С базуките. Аз мислих оръжие снайпер. Е, има. Абе, няма, бе, още трябва малко по-напред. Его е. Е, сега го взимам. Ето тук някъде ме имаш. Къде е, бе? В дясната стая. Какво взехте? Снайпер е, бе. Да, и аз. Аз ще ги снайперирам. О, ка баш пред Immortal, брато. Аз първо ще си взема тук неща. Аз не го взех снайпера. Аз ще ги снайпера. О, ма гъл, къде ме биха, бе? Ще се хилвам. Ехо. Няма в мен. Още ли бе? Пом. Има ли ехо? Пом. Аз ги похвориш от сега. Да. Яса? Има. Няма. Има. Няма. Е, добре да няма. Ха-ха. Абе, тука си спрашвам папагалите. Природа защитични, че те can shock my geek. Мене тука ме бомбандират като някакви лайна, е. Аз си метам папагали, брато. Ай, тук не е отворен това, отворено е лъфа. Аре, бе, вземи, бе, кой е тука, бе? На къде сме натам? Кой, бе, кой ме бомбандира, бе? Си взема хапчетата тука. Дун-дун. Дун-дун-дун-дун.
Аз ще ги убия тия деца по сградите, качай. О, аз... Таком... Аз ще снимам клипище. О, ма гай! Бях точно пред кръвта и можеше да взема. Метам се папагаликът. Умирам за 30 път сигурно е, бат. Аз си метам папагаликът, някакъв метач на папагали, сеш си? Ти да са най-тъпите нива тук, защото са много тъпи. Защото трябва да метеш папагали, за да мога да метеш папагали. Трябва да ги метеш тези папагали, за да взимаш папагали. Омага куче. Щом сейфа, наче сега ще се появят от заедки такива изпи. Бум! Ара бе, хорейш, о, той умра. И аз го натруших се такова. Нали взимаш тези сава пецата, фо става? Еми, да ма стръгна го стрем и той умря вече. Да, защото аз му метна грана. Еми, той се спална тук, що? Как прескажа, кей се през за такова. What? What? Holy mother! Ще да умра, бе. Аре бе, мри бе! Щит ми идва чак. О, това беше едно скоп. Добре. Пум, пум, пум. Тук ме е на тавана. Убил. Репвай всичко. Туш, туш, туш. Туш, врато. Бум! Екстра лайф, бич! No scope all day! No scope all night! No scope, пал ми съкват и ще умра, защото ме цепат шибани АВП-та. Няма никакви АВП-та. Да, аз съм на 9, вече на 34. Няма някъде хелт, бе! Има много места, ама ти вече си го взял. Ама съм 200, ома гъл. Да, аз съм на 34. Ома да фъка, лата тук, ако искате има един хорешо. Аз го мъскам това хорешо, сега саме пет. Той умра то. О, ес! Ес. Това е сигурно най-готината част от най-готините нива. Да, защото ни дават някакви мега неща и трябва да метам папагали насекъде. Е, там ще спам, а не. Аз ще събора някои неща по сградата. Хел. Какво ще събориш, бе, това? Ти не си... Руснак да са баршиш, това. Е, бе, така. Пуф, тия ли са? Там, Одърланд. Там, Матърланд. Да, Матърленд, Руша. Бе, аз ще ги... Значи аз се вземам... Заставам, възможно, най-далече, ако искате. Де. Някой да ме прикрива само. Аз стрелям най-далечните, вие тия деца по-наблизо ги стреляйте. Аз стрелям танковете, ама некои ми ги взима, така че... Ще спама с гранатомета. Не гранатомета, а това. Аз даже това не знам какво е, нуб туб. Дай ти стрела по 14 патрона. О, сградата почна да спамва някакви такива изроди. Трябва ми малко HP. О, ма гъбе! Е, стига плюваш бе, стига плюваш бе. Това не е възпитано. Не е възпитано, мисля. Какво плюва само, като някакъв плювач на плюнки? Плювач на плюнки. Помра то. Вземи тая граната, фрай. Взех някакво злато, за какво ми това бе? О, въздуха го целих, това обаче не може. Това ти помага да печеш повече точки, как ги биеш. Ара бе, то колко пъти падна, бе? Е, пак, бе, само ги оцелам във въздух, обаче не мога ги убива във въздух. О, с помпата ги топал към право. Пум. Екстра. Да пишеш, не се спълна, вече умрях. Да, вече те зомбите трябва паднат. О, май гай! Баш пред Веном. Е, да, какво значи баш пред... О, убий го. И то хорейшо ми се спълна, не някакъв мега слаб. Как го избута? Да, спам кил. Това верно беше спаун кил. Значи хво си взема HP. О, мага. Това беше про.
Аз тя ме откажа, мале, верно. То верно, фо си едия въгълчето като хорейши, верно. Викаш, бе. Какво си жека, бе? То почина да ме стреля. Да не го видя през оптиката. Ма аз верно през оптиката го видях, как ме стреля с някакви ракетки. Почва тежката артилерия. Аре, хорешо. Аре, бе, танк. Аре, ти, бе. Фраг аут. Бег от тука, бе. Фраг аут. Фраг аут. Какво ме си? С некъде фрагове върто. Май ме защитите. Колко много танкове. Викай ми Веном защитвач. Веном танка, бе. Танка с АВП. Море гъджа с всичките. Трябва да вадиме рокет лунчери вече. Аре, мри, бе. Вие днес ще гледаме Final Destination 5, нали? Ей, ако не знаете, ние си правим киноклуб всяка вечер, събираме и си гледаме някакъв филм. Много ужасите в повече случаи. Так, и коментираме такива работи. И коментираме, всеки си избира по един човек и аз винаги умирам първи. Аз само... винаги не умирам. Ей, това ниво дете се бъгваше. Ей, ти шо, минали по... Ей, Имортал тук, има един храм, ще кажа. Днеска, аз слушам това си казвам. Тихо, е! Имортал не ползвай RPG-та тук, само знаеш. Да не ползвам RPG ли? Не ползвай RPG. И не го стрели то. Не. Не ползвай RPG. Той сам си напри това, какво е Симба? Не ползвай RPG, защото ние минали път ползвахме и... Да, просто не разрушавай храмовете. Срамо по противниците сте, чу ли? Да. Сега трябва да почват се спам от тука. Ама няма да спойлваме. Не, тука малко по-напред трябва. Що лефна? Трябва да отвори тука една порта от двете. Една порта от двете. Кой е лефна, бе? Immortal. А. И не сега ще влезе. А, няма нищо, той не трябва. Здрав. Омага. Един спойл. Тия Владо Кузовците с голите глави, като паднат на земята, не стиги разцепилите, после пак се спрате, гледайте. Ноу шит, аз какво казах? Вече трябва да ги цепиш три пъти, за да... Омага, не би по мен, а? Не, просто взимаш едно АВП и ги изнасяш, ги разцепваш на част. Чай, тука ти...